Познайте какво? Върнахме се отново на тази игра. Този път ще бъдем на Airport сервиза от общината до летището. Има причи, започва от Брончо Уестърплат и отива чак до летището. И нека започваме. Тази игра е Urbano 4, може да се сърчи много лесно, тази игра е много популярна. Tell me what you wanna do.